мен ми се запишка. Много лен ти става. Сега ще ви покажа как се пада от скала. Падай с тупия. Няма, аз виркам се, така се оплаща. Мали! Не! Много лошо! Няма да. Слухай, пресани! Лесай, ще ти спра фотоапарат. Не дай му. Мещото никой са не катери така. Включен е, да, на клип. Не знаеш, може да ми е по-дивен. Не може! Внимавай да се не ожаркаш! Ще клип се завърши с... Линейка. Тя няма дойде на време. И... Ти ти какво се няма следнеш? Мамо, мъщински липа. Ще завърши с куприво линейка. Мъклете за малко ли? Добре. Е, я вижда с жарко не спомня. И пъпки. Мама, виж пъпки, пъпки. Пъпка е. Ау. Това само се вярка. Какво пишки? Какво спада по? Хайде! Само че... Клипът приключи.